Трябва да пренесе трудно подвижен пациент до линейката. Отговорът на този въпрос стана повод, знаете, за напрежение между медици от спешната помощ и здравния министър. Още подробности и как ще се развие това напрежение между здравния министър и спешните медици, ще научим сега от Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте! Един от синдикатите каза, че спешните медици са се превърнали в хамали. От своя страна здравният министър им отговори, че при предвижване или при пренасяне на трудно подвижен пациент, например от четвъртият етаж до линейката, това е в тяхната компетентност. Как реагират всъщност спешните медици, когато отидат на сигнал към доктор Юлиан Горанов от спешната помощ в Монтана? Отивате, например, на сигнал за човек с инсулт или инфаркт на четвъртия етаж. Как реагирате? Как може да го свалите, ако е 120 кг или 130? Когато пристигне нашия екип на мястото на инцидента, по принцип нашите екипи са добре обучени, имат необходимата техника и това, което могат да направят и по техните сили и възможности, го правят безупречно, по мое наблюдение. Когато обаче имат случаи, когато е извън определените норми, достатъчно добра организация се създава. Останалите служби, като противопожарна защита и гражданска защита, се отзовават в рамките на няколко минути при нашите екипи и оказват пълно съдействие за нестандартните места, от които трябва да се предвижи човек. Така че в рамките на допустимото време пациентите се настаняват в реанимобила, който е снабден по европейски стандарт с всички необходими носилки, колички и така нататък. Оказва му се необходимата помощ в реанимобила до мястото, до най-близкото лечебно заведение, където може да продължи оказването на такава помощ. Това да, докато дойде други екип при вас от пожарната служба, например, не губите ли ценно време, когато пациентът е в тежко състояние? Нашите екипи на място на инцидента оказват помощ, която се оказват същата и в линейката и се продължава в спешно отделение. Така че човекът не е останал без медицинска помощ. Във всички случаи това, което се прави, е достатъчно като обем, като реанимация и това нещо продължава след това в линейката. Не мога да кажа, че понякога е имало проблем. В рамките на нормалното време пристигат нашите алтернативни служби за оказване на медицинска помощ. Това не става въпрос само за сваляне от високите етажи. По някой път се налага при пътен инцидент да се оказва помощ на труднодостъпни места. Те имат добро оборудване, добра екипировка и което е необходимо, те поддържат една добра физическа подготовка, оказват помощ и нашите екипи след това продължават това, което е отпочнато като тях. От колко години вие сте шофьор на линейка? 20 години съм шофьор. В какви ситуации сте попадали или трябвало ли вие да носите, за да може по-бързо пациента? Да, ние носим. Полицията ни е помагала, пожарната. Ако има роднини, близки, ако има. Това. Случвало ли се да чукате по вратица за съседи, да могат да дойдат, да излязат, да помогнат? По селата некои път. Селата няма много хора. Случва се, но справяме се. Да ни покажете сега в линейката. Казахте, че имате и твърда носилка. Да ни я покажете и тази, която е... Това е носилката, която е лежащата. Това е твърдата носилка. Това е, ако има щупвания. Да, пациент. Нещо нараняване по гръбначен стълб, за да се обезсмодвижи. Тази носилка обаче не може да мине, предполагам, по етажите на един жилище. Трудничко, има брезентови модела, които са с става. Ама столче преносимо имаме. Ако обаче пациента е в... Може да в седнало положение. С столчето го сваляме през етажите, влиза в асансьора столчето. Ако не, като дойде пожарната вече, справяме се. Ако е трудно подвижен? Може би и към доктора, ако е трудно подвижен, как се справят? Значи има водещ на екипа, който е. Лекарът определя точно как да бъде позициониран пострадалия. Под негов контрол се извършват действията и движенията
ако службата, която идва, тя също е достатъчно компетентна и изпълнява разпорежданията на водещия на екипа, който е лекаря, който е в, или пък лекарски асистент, който е в реанимационния екип. Казвате, че дори алпийски способи сте някой път се налагало да се предприемат, когато пациента няма как да се... Всичко, което е най-добро за пациента, когато сме на място на инцидента, се прави в полза на здравето и живота на близкия. Един от синдикатите твърди, че сте се превърнали в хамали, че това може би ще доведе до отлив, още по-голям отлив на хора, които искат да работят в спешната помощ. Достатъчно добре са обучени нашите екипи, преминали са през основни курсове по програмата, по европейска програма, имат сертификати, така че аз не мога да заставам като адвокат на, нали, мнението на, и да давам мнение за това, което някой е имал предвид като синдикат. Не искам даже да цитирам, не съм запознат точно с това, което са имали. Но има ли отлив на хора, които искат да работят? Работата ни не е атрактивна, така че ние сме навсякъде в лоши атмосферни условия. Срещаме се с заболявания, които така отнеха доста от нашите хора, не успяха да се преборят с COVID. Имаме хора, които примерно останаха с последици от това заболяване. Излезохме, нали, на гърба си, дето има една дума, COVID-пандемията, сега е в затишие, но пак казвам, който е решил да работи тук, преценява, подава си молба, знае какви са негативите на нашата работа и участва. И да е добре дошъл. Да. Да, разказахме реално за това как работят спешните медици и показахме, както разбрахте, има и отлив на такива хора, които искат да работят като спешни екипи, но се надяват все пак да дойдат млади хора. Благодарим ти, Белянка. Само едно допълнение към теб като въпрос към твоите събеседници. Ако този проблем не се разреши на фона на готовността за отлив от тази професия, все пак има ли някаква протестна готовност? Изобщо обмисля ли се такъв вариант? Ако един въпрос от студиото, ако този проблем не се разреши за това кой да носи трудно подвижните пациенти от високите етажи, имате ли някаква протестна готовност? Вие казахте, че за сега, нали, по някакъв начин се справяте с гражданска защита, с пожарната. Телефон 112 е един европейска линия, която дава тази възможност, така че ние не можем да кажем, че нямаме съдействие и че имаме нещо, което ни затруднява в това движение. Когато имаме трудности, участват и останалите служби в тия мисии, така както е навсякъде по света. Така че за това нещо не виждам как бихме могли да тръгнем да протестираме. Това са общо европейски правила, на които... Не смятам, че някой може да иска нещо повече от това. Достатъчно добре оборудване са и другите служби. Не мога да им давам оценка, нали, на техните действия, но в края на краища винаги сме получавали съдействие от пожарна и сме благодарни на, нали, пожарникарите, на другите момчета от гражданска защита, на мисиите, които са трудно достъпни местата, винаги са участвали. И дано да сте повече и да има повече хора в този сектор. Така, това е. Благодарим ти, Миляна, за това включване, за тази информация.